Здравейте! Аз се казвам Вики. Аз се казвам Теди. И какво днес ще ни обясните? А вие какво правите тук? Практикувате йога. Добре. Добре, вие практикувате йога. А какво може да кажете нещо кратко, лесно, интересно, полезно на тези, които ще ви гледат, за да го приложат и да не се затруднят? Теди, ти ще ни кажеш ли какво можеш да ни предложиш? Например, някаква въпроса не можете да заспите и смотрите двете страни. Може да сложите едната ръка на гърдите, на другата на колена, да си изправите гърба и да дишате през носа. А това дишане как се казва принципно? Коремно дишане. Да, коремното дишане, много правилно го обясни, може да успокои всеки, ако не може да заспи, ако е притеснен, а и повече да наситим дробовете с кислород и мозъчето. И хайде да го покажете и двете. Ръка на гърдите, казахте, и на коремче. Изправено гръбче, правилно обясни Теди. Вдишваме през нослето и какво? Трябва коремче да си усещаме, да? Какво, Вики? Напред. Все едно се изпълва... Точно така. Можем да го обясним с балонче или топка, надуваме. Хайде, започвате двете. Вдишваме. Коремче напред. И издишваме навътре. Добре, браво. Това е много хубаво да знаят всички, че коремното дишане може да ги успокои. Нали така? Добре. Тя е когато е много горещо. Например, ако сте на плаж и там е много горещо и искате да се охладите с едно дишане, което може да направи, ако някои могат, да направят фуника и да дишат. Да направят на фуника езика. Да, а които не могат, как беше Теди? През зъбки да вдишват. Добре. И когато вдишат обаче през фуниката или през зъбките, след това затварят и издишват през носа. Много правилно. Хайде да го направим. През зъбки и през фуниката. Вдишваме, затваряме и издишваме. Още веднъж да опитаме. Добре. Затваряме и издишваме.